Здравейте, приятели! Радвам се, че се срещаме отново. Живеем в свят, в който има много престъпления, много злоупотреби, кражби, свят, в който хората се страхуват за имата си, за собствеността си. И затова им се налага да вземат мерки за собствеността си. И в отговор на всички тези престъпления, от които никой не е защитен, защото всички живеем на света и всички знаем кой е князът на този свят, за тези, които не знаят, че кажа, че това е сатана, хората трябваше да вземат някакви мерки за защита собствеността си, имота си. Вследствие на всички тези престъпления, хората измислиха първо бравите, после алармените системи, после и дойдоха застрахователите, чрез които ние се надяваме на някаква сигурност за притежението си. Но и това не помага понякога, защото дявол работи. Застрахователите започнаха да работят с престъпниците. Как ще стана още по-голяма и в крайна сметка обикновения човек винаги е на загуба. Нека се помолим. Татко, благодаря ти за възможността, която ми даваш днес да храня твоето стадо. Смирено ти моля да помажеш ушите на тези, които слушат, и сърцата на тези, които искат да приемат твоето слово днес. Защото си казал, че вярата идва със слушане и слушането идва с Божието слово. Така че, който има уши да слуша, нека слуша. В името на Исус се моля и нека всеки да каже амин. Всеки е тръгнал вълните за имоти, пари, богатства, което няма нищо лошо, защото всеки заслужава да живее по-добър живот. А и Библията ни казва, че работникът заслужава своята заплата. Но когато е цената на измамата и дори цената на живота и сигурността на хората, това вече преминава всички Божии закони. Характера на човечеството е променен до неузнаваемост. Не в добрия смисъл, а в лошия смисъл на думата. За съжаление. Къде остана Христовия характер? Къде остана смирението и любовта към ближния, за която ни учи Библията? Защо хората се мразят? Защо хората се убиват един друго? Заради пари и имоти и всеки иска да властва на другия и всеки иска да има повече от другия. Вижте какво казва Исус по този въпрос. Марк 10:42 ще прочетем. 43-44. Но Исус ги повика и им каза: Вие знаете, че онези, които са признати за князе на народите, господаруват над тях и големците им властват над тях. Но между вас не е така. А който иска да стане големец между вас, нека да бъде служител. И който иска да бъде пръв между вас, ще бъде слуга на всички. Какво ни казва Исус тук? Той говори на учениците си, но това се отнася и към всички негови последователи, че трябва да се обичаме един другого и да се помагаме, и никой да не мисли за себе си по-голям от другия. Както и той съм е оставил божественото същество, дойде на земята за всички нас, за да ни послужи за пример и да даде живота си за нас. И в 45 стих казва Марк 10:45, защото наистина човешкия син не дойде да му служат, но да служи и да даде живот си откуп за мнозина. Така че къде е любовта? Къде е неговия характер? Защото той иска всички да приличаме на него. Той умря за всички, не само за тези, които го следват. Исус знаеше, че няма да бъде последван от всички. И затова той каза, че дава живота си за мнозина, което не е точно определение на броя на неговите последователи. Той каза, живота си откуп за мнозина. Какво казва? Като казва мнозина, не можем да разберем с точност честността на хората, за които Исус даде живота си, но самата дума мнозина идва от думата мнозинство. Всички знаем, че мнозинството е повече от малцинството. Така че, ти, който ме гледаш, ако все още не си взел най-важното решение в своя живот, а именно да приемеш Исус за свой Господ и за свой Спасител, сега имаш тази възможност да го направиш и да станеш от мнозинството. Защото още малко време остане и после няма да имаш тази възможност.
2 Коринтяни 6:9, че оказва. Защото той казва: благоприятно време те послушах и в спасителен ден ти помогнах. Ето сега е благоприятно време. Ето сега е спасителен ден. После може и да нямаш тази възможност. Това ти казва този стих. Сега е благоприятно време и сега е спасителният ден. Щом Бог го казва, значи е така. И не трябва да се съмняваме в това изобщо. Евреи 12:28 ти казва: какво ще приемеш? Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно на Бога. Благоговение и със страхопочитание. Бог ти предлага царство, което не се клати. И със сигурност, което не може да бъде, и сигурност, която не може да бъде отнета от застрахователите на дявола. Това ще го повторя. Бог ти предлага царство, което не се клати, и сигурност, която не може да ти бъде отнета от застрахователите на дявола. Можеш ли да отмахнеш гордостта си и да признаеш, че има Бог, който е направил всичко и е помислил за всичко? Хайде, успокой се, аз бях като тебе. И аз се съмнявах, и аз бях горделив като тебе. Поставях собственото си аз преди Бога. Но това премина. И сега аз съм този, който работи за него. Как става това? Как така изведнъж човек се обръща и забравя за себе си и за своя егоцентризъм и тръгва по пътя на истината? Ще се опитам да ти го обясня. В книгата Деяния на апостолите има една история за един човек на име Савел. И този човек беше един от най-върлите гонители на последователите на Исус. Този човек гонеше Божиите последователи и позволяваше на свои подчинени дори да ги убиват. И това само по себе си ни казва, че има голяма власт. Деяния на апостоли 9, 26 и 27 ни казва: и когато дойде в Йерусалим, той се стараеше да дружи с учениците, но всички се бояха от него, понеже не вярваха, че е ученик. Но Варнава го взе и го доведе при апостолите и им разказа как бил видял Господа по пътя и че му е говорил и как Дамас дразновен проповядвал в името на Исус. Виждаш ли? Той вече беше станал ученик на Христос. И Библията ни казва, че когато Савел пристигна в Йерусалим, той искаше да се сближи с учениците на Исус, но те всички се страхуваха от него, защото допреди няколко дена той се опитваше да ги убие и даже даде позволение за убийство на един от тях, а сега изведнъж иска да им стане приятел. И че не разбираха как се случва това, как може да стане това. Този, който до вчера ги гонеше, сега проповядва и слави името на Господа. Но всички знаем, че когато Господ иска да направи нещо, той го прави и може да обърне всеки, дори и най-големият атеист. Нека ти припомня една друга история. А именно, какви бяха и другите ученици на Исус. Дали бяха по-добри от Савел, който беше после стана Павел? Единият беше абсолютен неверник, Тома, откъдето идва и прозвището Тома неверни. Имаше един скептик и неговото име беше Филип. Всички знаем, че скептикът е почти наравно с неверника, когато става дума за вяра в Бога. Имаше един самохвалко и страхливец, Петър, който винаги рипаше и скачаше пред очите на другите, но всъщност беше абсолютен страхливец. Имаше двама души, наречени синовете на гърма, а именно Яков и Иван. Не можеш и дума да им кажеш, и скачаха. Имаше един, който за пари и майка се би продал, предателя Юда, и със сигурност и останалите са имали своите човешки слабости. И такива бяха избраниците на Исус, с които Той основа своята църква на земята. В книгата Йоан 15 глава 16 стих Исус казва: не вие избрахте мен, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да пренасяте плод.
и плодът ви да бъде траен. Така каквото и да поискате от Отца, в Мое име, да ви даде. Виждаш ли, какво казва Исус? Не вие избрахте мен, но аз избрах вас. Така че, когато Бог иска нещо, Той го прави, и кой ще му каже нещо, и кой ще му спорва неговите решения. За какво сме избрани? Да даваме плод. И нашия плод да бъде траен. Така че хората след нас да се възползват. И сега някой ще му пита какъв е този плод. Това е плодът на духа. Галатяни 5.22 и 23 ни казва: а плодът на духа е любов, радост, мир, благотърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Това е плодът и този плод трябва да бъде траен, а не както му казваме всяко чудо за 3 дена. Това е замисълът на Бога за всички нас, да носим в сърцата си любов, мир, благост, вярност и така нататък. Виждаш ли нещо лошо във всички тези неща, на които ни учи нашия Господ? И когато се оставиш да бъдеш воден от Духа на Бога, всички тези добри плодове ще пребъдат в теб и ти ще станеш нов човек. Човек от семейството на Бога. Но има едно условие, за да дойдеш при Бога. Евреи 11:6 ни казва: кой може да дойде при Бога? А без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Матей 6:33: но първо търсете Неговото царство и Неговата правда. И всичко това ще ви се прибави. Ако искаш да станеш от семейството на Бога, трябва да вярваш, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Не си мисли, че ще бъде лесно и ще получиш всичко е така с штракване на пръсти. Не, не, бъди далеч от тази мисъл. Бог иска да ти даде всичките желания на сърцето ти, но ще трябва много старание и усърдие, за да стигнеш до прицелната точка. Трябва първо всеки от нас да изгради добродетелите на Христовия характер и когато тези добродетели се намират в нас, те ще променят твоите интереси и желания и ще започнеш да мислиш и да търсиш неща, за които преди това и на умните и минавало даже. Защото вижте какво ни казва апостол Петър във 2 Петрово 1 глава 3 стих. Понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и благочестието, чрез познаването на този, който ни е призвал, чрез своята слава и сила. От така прочетеното разбираме, че божествената сила на Бога ни е подарила всичко, от което се нуждаем и всичко, което ни е потребно за нашия живот. Но има едно малко условие, което трябва да се спазим, за да получим всяко свое желание. Именно, той казва, чрез познаването на този, който ни е призвал, чрез своята слава и сила. И само когато го познаваме, можем да бъдем участници в Божественото естество на Бога. А как можеш да опознаеш Бога и да получиш повече от Неговата Божествена сила? Когато станеш приятел с Него и го допуснеш да се приближи до сърцето ти, когато Той стане неразделна част от тебе, когато Неговият живот и твоят живот станат едно цяло. И в следващите стихове Петър ни казва как се придобива с Христовия характер. 2 Петрово 1, 5, 6 и 7. Поради тази причина положете всяко старание и правете към вярата си добродетел, към добродетелта си благоразумие, към благоразумието си себеобуздание, към себеобузданието си твърдост, към твърдостта си благочестие, към благочестието си братолюбие и към братолюбието си любов. Какво казва Петър? Положете всяко старание. Колко старание трябва да положите? Всяко старание. Това е доста показателно за нас, приятели, как се достига до Христовия характер. Всяко старание означава, че ти трябва да дадеш всичко от себе си. Всяка своя, твоя клетка, всяко твое движение да е насочено към Него. Ако искаш да приличаш на Него и да приемеш от всичко от Него. С цялото си старание ти да прибавиш към вярата си всички тези добродетели на Христовия характер. И като казваме всяко старание и цялото си старание, това не ви ли звучи
като че ли ще трябва да отнеме малко време, че няма да се случи ей така със штракване на пръсти. Ще трябва да позволим на Бога да работи в нашите сърца. Всяка проява на старание с послушение и смиреност е стъпка към Бога. И когато го правиш с любов, това няма нищо общо с оправдаването чрез дела. Някои хора правят какво ли не, за да се оправдаят и да бъдат спасени, и на това му казваме оправдание чрез дела. Но когато го правиш с искрено и чисто сърце, сърце изпълнено с любов, тогава то се превръща във връзка. Когато сме близки с Бога, ние изграждаме една по-дълбока връзка с Него и по този начин придобиваме характера и плодовете, за които говорим. Колко близо си до Исус, това зависи само от теб и от никой друг. Защото всеки е толкова близо до Бога, колкото иска да бъде. Ако не се чувстваш близо до Бога, не търси вината в Него, а я потърси в тебе и откри къде грешиш, защото явно има непокорство, което се надига в тебе. Даже и да е малко и незначително за тебе, или иначе казано, частично покорство. Малко странна дума, частично покорство. Защото частичното покорство към Бога е равно на непокорство. Понякога, когато се опитваш да убедиш Бога, като му казваш, че знаеш волята му, но все пак не можеш ли да благослови твоя план, какво правиш? Това не е ли частично покорство, което е равно на непокорство? Знам твоята воля, знам какво искаш ти, ама моля ти, Господи, направи така, че да стане това, което искам аз. Вместо да правим това, което Той одобрява, ние искаме Той да одобри това, което ние правим. Това ще го повторя. Вместо да правим това, което Той одобрява, ние искаме Той да одобри това, което ние правим. И това ти казваш, ама Господи, направи грешка. А това всъщност не е малка грешка, а умишлен грях. Все едно, вместо да се признаеш, че си излъгал, ти да се оправдаеш, че послъгваш малко. Когато Бог ти казва нещо, Той знае защо ти го казва и ти помага понякога да разбереш, но Бог знае какво прави. И ти просто му се довери, защото това, което ти е казал да направиш, е за твое добро. И в тази връзка ще разгледаме една история от Стария Завет, която много се доближава до нашата тема днес. А именно близостта ни до Божия характер и последиците от непокорство и непослушанието към Бога. Става въпрос за Саул, първият цар на Израил, който беше един скромен, обикновен човек, издигнат от Бога, но който не позволи на Божия дух да работи в него, и това доведе до фатални последици за него. Няма да разглеждаме целия живот на Саул, а ще разгледаме една от причините, поради която Саул беше отхвърлен от Бога. Тази история се мера в Първо царе, 15 глава. Ще прочетем от първия стих. След това Самуил каза на Саул: Господ ме изпрати да ти помажа за цар над народа му, над Израил. А сега послушай Господните думи. Още от първия стих разбираме, че Господ е говорил на своя пророк Самуил, че трябва да помаже новия цар Саул и да му предаде думите, които Бог е казал. Така казва Господ на силите: забелязал съм това, което стори Амалик на Израил, как му се възпротиви по пътя, когато идваше от Египет. Тук Господ говори за амаличените, които бяха нападнали израилците, когато се прибираха от Египет, и тези събития са описани в Второзаконие. Амаличените ги нападаха от засада и избиваха слабите и болните, и дори децата по много по-дъл начин. И Господ не беше забрал това, защото Господ е ревностен до смърт за правдата, а още повече ставаше дума и за Божия народ. И в следващия стих Бог каза: иди сега и порази Амалик, обречи на изтребление всичко, което има. Не го жали, а изби и мъж, и жена, и дете, и кърмаче, говедо, овца, камила и осел. Тук има нещо много важно, което Господ казва на Исул, на Саул,
А именно, че трябва да ги избие до крак всички. Явно Бог беше решил да изтрие този народ от лицето на земята заради мерзости, които вършиха. И кой може да оспори Божиите решения? Извинете. Звучи страшно, но когато Бог казва нещо, Той знае защо го казва. И всички трябва да знаем, че каквото и да направи Бог, Той го прави с доброто на тези, които го обичат. Той можеше да постъпи с тях, както направи с Содом и Гомор, но тук Бог искаше да види доколко Саул ще изпълни това, което му бе заповядано. Сега да видим какво направи Саул. И направо скачаме на 8 стих. Той залови жив амалийския цар Агак, а изтреби целия народ с острието на меч. И в 9 стих продължаваме. Обаче Саул и народът пощади Агак и по-добрите от овцете и говедата и от огоените животни и агнета. Всичко, което беше добро, не искаха да го обрекат на изтребление. А всичко, което беше изхабено и нямаше стойност, не го изтребиха. Тогава Господното Слово дойде към Саул и каза, към Самуил и каза, разкаях се, че поставих Саул за цар, понеже той престана да ме следва и не изпълнява повеленията ми. А това възмути Самуил и той викаше към Господа цяла нощ. Самуил се моли цяла нощ на Бога, защото видя, че Бог се беше разочаровал от своя избранник. Бог имаше болка в сърцето си, защото Саул не изпълни за възложената задача. Ако Бог е решил да ти възложи някаква задача, това какво ще означава за тебе? Това означава, че той ти се е доверил и по този начин те прави свой партньор. Защото за всяка казана дума от Бога стои дълбоко божествено намерение. Но Саул не мислеше така и реши да запази най-добрите от говедата, а също и живота на амалийския цар и изтреби само похабеното и безстойност. Какво направи тук Саул? Той даде на Божието дело, за Божието дело куцто, сакатто, ненужното, а другото остави за себе си. А по-късно излага и каза, че били отделени за Бога, защото разбра, че е направил грешка, която щеше да му коста короната. Както му казваме ние, щуш да пита по мен. Когато се избираше жертва за Бога, помните ли каква трябваше да бъде тя? Те избираха най-добрите животни, без никакъв недостатък, което символизираше Христос. С тези жертвоприношения, които се даваха за Божието име, Господ им опрощаваше греховете и ни подготвяше за спасителния план, а именно жертвата, която Той щеше да направи за нас, като ни даде Сина си жертва за спасение на всички, които повярват в Него. Каква жертва даде Бог за нашето спасение? Имаше ли Исус някакъв недостатък? Бог ни изпрати Сина си, за да стане жертва за нас, най-добрата жертва, жертва без никакъв недостатък. 2 Коринтяни 5:21 казва, който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грях, за да станем чрез него праведни пред Бога. Когато Бог ни учи да даваме, Той го прави с някаква цел. Мислите ли? Същото е и когато Бог ни учи да прощаваме. Бог не прави нищо случайно, а всяко Негово решение е за наше добро и за нашето приближаване към Него. Той ни кара да даваме и да прощаваме, за да се оприличаваме на Неговия характер, за да сме по-близо до Него, за да станем човеци по Божия образ. В 12 стих на 1 царе 15 глава разбираме, че Саул не спре само до тук, но продължи с обидите и неподчинението към Бога. Той се направи паметник в знак на победата на амаличаните, което е символ на идолопоклонството. Зашеметен от великата победа, която Бог му подари, той забрави за Бога, който го беше издигнал до това положение. След това със самозалъгващо се покорство към Бога дойде да му докладва, че е изпълнил Господната заповед, което въобще не отговаряше на истината. Защо един цар ще направи подобно нещо? Че Бог да не е сляп, да види, че Саул не е извършил това, което трябваше да направи.
Когато вместо Божия дух дявол работи в теб, гордостта се надига в сърцето ти, ти започваш да се мислиш за по-велик от Бога. И това беше причината Саул да не се подчини на Божията заповед. Но нека видим какво се случи по-нататък и докъде ще да стигне Саул. 16 стих Самуил казва на Саул. Първо царе, 15 глава, 16 стих. Почакай, ще ти извести какво ми говори Господ през нощта. А Саул отговори, казвай. Когато ти беше малък в собствените си очи, не стана ли глава на Израилите племена? Господ те помаза за цар на Израил и Господ те изпрати на път и ти каза, иди и изтреби грешните амаличани и воювай против тях, докато бъдат довършени. И така, ти защо не послуша Господния глас, а се нахвърли върху плячката и извърши това зло пред Господа? А Саул отговори на Самуил. Да, послушах Господния глас и отидох в пътя, по който Господ ме изпрати. И доведох амалийския цар Агак и амаличаните обрекох на изтребление. Но народът взе от плячката, овце и говеда, по-добрите от обречените неща, за да пожертват на Господа твоя Бог в Галгал. И тук отново виждаме наглото поведение на цар Саул, който по най-непристоен за цар начин се опитва да излъже Бога, че всъщност той не е виновен за случилото се, а народът е направил това. Може ли народът да вземе самоволно решение в присъствието на царя? Не, не може. И тук Саул отново излага. А също и непризнаването на Бога, който го издига за цар. Идолопоклонство е непризнаване на Бога. Той каза, за да пожертват на Господа твоят Бог. Той не каза моят Бог, а ми каза твоят Бог. От самото изказване на Саул ние разбираме, че той вече си имаше друг Бог. А именно той самият се смяташе за равен с Бога и затова се издигна и паметник. Колко жалко. Освен това, да мъкна това, когато се дава за Бога, трябваше да е от твоето лично притежание, не от чуждото. Така че и в това Саул направи зло пред Господа. Грехът толкова много се беше загнездил в сърцето на Саул, че той не можеше и дума да каже, вече без да излъже. А това неизменно доведе и до фаталните последици в живота на този човек. И четем на нататък 22 стих и Самуил каза: с изгаранията и жертвите по същия начин ли са угодни на Господа, както послушението на Господния глас? Ето, послушението е по-приемливо от жертвата и покорността от ластината на луни. Защото непокорството е като греха на врачуването, а упорството е като нечестието и идолопоклонството. И понеже ти отхвърли Словото на Господа, той отхвърли тебе да не си цар. Тук отново пророка му казва, че непокорството и упорството ходят ръка за ръка и водят до греховете на хората, които не ходят по Божиите пътища. Хитруването на Саул се оказа смъртоносна игра с огъня. Благословенията и приоритетите, които Бог му беше дал, сега му бяха отнети. Господ има право по всяко време да се отнеме благословенията и приоритетите, които ни е дал. Йов 1.20 ни го казва. Господ даре, Господ взе, да бъде благословено Господното име. Саул искаше да служи на двама господари. Той искаше да бъде от една страна добре с Бога, а от друга страна се угаждаше на собственото себелюбие. А това, както и сами видяхте, води до фатални последици. До кога ще продължаваме да се оправдаваме с другите? До кога все някой друг ще ни бъде виновен за състоянието, в което се намираме? Знаеш ли, че твоето собствено поведение
издава коя е любовта на твоя живот. Ако наистина си поставил Бога на първо място в твоя живот, това ще се вижда отдалеч и всички ще го забележат. Ако носиш в себе си себелюбието на Саул и това е изпреварило любовта и верността ти към Бога, и това ще бъде забелязано от всички, повярвай ми. И сега стигаме до извода, че всяка работа, възложена ни от Бога, ще ни донесе благословение, ако тя бъде изпълнена без сянка на съмнение, а с доверие в думите на Бога. И единственият паметник, който трябва да строим и на който трябва да се покланяме, Исус Христос, нашият Господ и Спасител. Слава да бъде на святото му име. Амин. В този ред на мисли ще направя призив за покаяние, защото сега е благоприятно време и сега е спасителен ден. Ако си готов да се покаяш и да приемеш Исус за свой Господ и Спасител, повтаряй след мене, защото ще се моля за теб сега. Небесен Татко, аз ти благодаря, че изпрати Исус Христос да умре за моите грехове на кръста. Благодаря ти, че го възкреси от мъртвите на третия ден. Татко, аз приемам Исус Христос за мой Господ и за мой Спасител и ти благодаря, че всички мои грехове са премахнати чрез Неговата пролята кръв. Благодаря ти, че сега аз съм твое дете и ти си мой баща. Аз сега стоя на благодатна земя, земя на благоволение, което не съм заслужил, но което приемам. Аз ти благодаря, Господи, за това, че от сега нататък ти ще показваш благоволение и благодат към мен и където и да отида, Господи. Аз очаквам да видя ефекти на Твоето благоволение върху моя живот. Благодаря ти, Татко, мой небесни, в името на Исус. Амин. Сега небето се радва. Слава да бъде на Бога завинаги. Амин. Благодаря ви, приятели, че бяхме заедно отново. До следващата ни среща. Чао!